Чуйте ги! Това са Георги и Сайме! Мъж и жена, рамо до рамо, от нулата започнаха, с честен труд нагоре тръгнаха, за да бъдат днес на това ниво. Дубайски мазилки, укачени тавани, лукс и красота. И сега целият свят знае, бригада Златни ръце е номер едно! Темпо, живо за шампионите! Всички те обичат, майстори, след вас тичат, защото сте най-добри, най-добри. Златните ръчички на Георги и Сайме, красота те правят на хората всеки ден. Покачените тавани те ги владеят, дубайски мазилки за тях те пеят. Всички ги обичат, след майсторите тичат, телефона им звъни всеки ден. Най-добрите винаги са на работа, защото са най-добри. Бригада Златни ръце, сате Георги и Сайме се наричат. Всички ги обичат. Айде за най-добрата бригада! Най-добрите са до вас, са с вас. Не ги подценявайте, приятели, защото те вече са се доказали. Доказали са се за хората, за всички. Радвайте се, хора, приятели, че малко станаха като тях майстори. Мазилки, тавани, всичко е класа, защото Георги и Сайме са от друга раса. А накрая, хора, вижте стила. Колегата Божидар е тук със силата. Не се давам. Те са първи номер, другите ги знаем. Рамо до рамо, мъж и жена. Евала Георги, евала Сайме, радвайте се, хора, приятели, че като тях втора двойка няма. Евала на двамата от нулата тръгнаха. Евала бе, хора, вие сте шампиони. Беняман, това е бригадата от нулата до върха. Окачените тавани, дубайските мазилки. Божидаре, евала за 3 дето, брат ми. Това е Георги, това е Сайме. Златни ръце са номер едно!